През 1880 година изобретателят Томас Едисън прави първите опити с електрически влак в щата Нью-Джерси и получава патента за електрическа кружка с нагряваща се жичка. В трапезарията и винарната на Зимния дворец в Петербург е направен неуспешен бомбен атентат срещу император Александър II. Великобритания търпи поражение в Афганистан. В Южна Африка започва бурската война на белите заселници срещу британската корона. Фердинанд Лесепс започва строителството на Панамския канал. След 600 години строителство е завършена Кьолнската катедрала. Със своите 157 метра, храмът е най-високата сграда в света през 1880 година. Две години след своето освобождение, България се тресе от политически кризи и се сменят на власт 4 правителства на консерватори и либерали. Имало едно време. Така започват всички приказки. А в приказките, щом има дворец, трябва да има и принц. В нашата приказка, преди да се появи дворецът, се е появил принцът. В освободеното от османска власт българско княжество за княз е избран човек с победоносното име Александър. София е избрана за главен град на новата държава. А след първото официално преброяване на княжеството, три града – Варна, Шумен и Русе – се оказват по-големи и по-населени от столицата. Варненският залив се простира от нос Свети Константин на север до нос Галата на юг. Сред днешните хотели и курорти, на северозапад от нос Свети Константин, все още действа малката обител Свети Константин и Елена. През 1832 година от Търново край морето идват монасите Теодосии и Агапии Кантарджиеви. Със свои средства и труд възстановяват манастирите Свети Константин и Свети Димитър. След смъртта им, гръцката митрополия ползва манастира Свети Димитър като стопанство, а част от помещенията на бившия манастир се отдават под наем.
Търсейки разтуха от прашната София, както и от бившия турски конак, който те първа трябва да става дворец, княз Александър пристига във Варна. Формалният повод било първата копка на новостроящата се катедрала в града. Княз Александър е настанен в манастира Свети Димитър. Батенберг посещава Варна при освещаването на и полагането на първия камък на катедралата. Тогава обаче няма къде да пренощува. Варна е едноетажна, двоетажна, няма хотели, те са в бъдещето. И му предлагат да пренощува в манастира Свети Георги, Свети Димитър, прощавайте, който е разположен на 8-10 км тогава от центъра на Варна. Това е било най-доброто място за пренощуване на княза. Тогава той е впечатлен от прекрасната природа, от морето, от безкрайната водна шир, от все пак средата, която за него е нова, и решава да направи там своя бъдещ летен дворец. Мястото, разбира се, още не облагородено, скален терен, растителността е самонастанила се, далеч от днешната пристава. Още в първите години след освобождението е прокарана идеята Варна да се превърне в лятна столица на княжеството, а край града да се построи лятна резиденция за княза. За място на изграждането на дворец се избира манастирът Свети Димитър. Сделката е оформена като дарение между гръцката митрополия и княза. През 1882 година на Успение Богородично, с благословията на трима митрополити, тържествено е положен основният камък на първата владетелска резиденция извън столицата. Нарекли я Сандрово, по умалителното име на княз Александър. И 1882 година кани големият австрийски архитект Виктор Рупелмайер, който прави първия проект за самият ансамбъл, носи черти и напомня ренесансовите замъци и дворци на Франция. 18 век. Това представлява една фугирана зидария с много ясно изразен мансарден етаж, типично за френската мансарда, с покритие с метал, и има един елемент, който една кула се изведения край израства доста по-високо. Все пак двореца не е с такива размери, както световно известни образци, като Версайски ансамбъл край Париж, Вила Дестия в Тиволи край Рим, Петерховския ансамбъл край Санкт-Петербург, но за България той наистина е впечатляващ като сграда. Но около, разбира се, цялата среда е все още необлагородена. Рупелмайер работи няколко години, и към 1995 година вече в груб строеж дворецът е завършен. Впоследствие Батенберг абдикира, идва вече на власт Фердинанд, който, разбира се, е човек с голяма любов към биологията, растителността, животинския свят, с много големи познания, който продължава делото. Разбира се, по-късно след Рупелмайер е поканен швейцарски архитект Майер, който реално няма какво да направи сериозно по самия дворец. Той в груб строеше изграден. Той довършва двореца и работи основно по интериорните решения. Разбира се, почерк, участие има и големия български архитект Никола Лазаров. Това показват историята и данните. Правителствен банков заем от 500 000 френски франка до 1884 година е завършен грубият строеж на двореца. В своя български дневник Константин Иречек записва, че тогава князът иска да получи заем от 2 милиона, за да довърши Варненския дворец като собствен имот, но не получил парите. Княз Александър продължава да отсяда в манастирските конаци. Там, на 6 септември 1885 година, подписва указа за съединението на княжество България с Източна Румелия.
След абдикацията на владетеля, със закон държавата откупува от Батенберг имота за 1 милион и 400 хиляди златни лева. Новоизбраният княз Фердинанд продължава работата по завършване на двореца. По желание на неговата съпруга, княгиня Мария Луиза, името на резиденцията е променено от Сандрово на Евксиноград. Княгинята е вдъхновена от старото име на Черно море – Понтус Евксинос, което ще рече гостоприемно море. Така Евксиноград е бил дорисан да бъде гостоприемно място. Владетелското семейство започва да обитава двореца от 1893 година. Към резиденцията е изградена и една от първите електроцентрали в България. Архитект Теобалд Леерс ремонтирал старите манастирски сгради в стил селски ренесанс. Заради оформените като тунели озеленени проходи, започнали да наричат малката резиденция за гости Свети Димитър с новото име Тунела. За съжаление, старият комплекс е разрушен през 1948 година. Главната фасада на двореца е в Евксиноград и всъщност тя е ориентирана към френската градина на двореца. Тук всъщност ние можем да видим и най-представителната част, бих казал, на парка, където се намира и езерото с лилиите. То е наричано още и водното огледало заради интересния оптически ефект, който се получава, когато езерото се изпълни с вода. На практика се наблюдава едно отражение във водната повърхност на дворцовата сграда и околното парково пространство, а също така в езерото цъфтят и красивите водни лилии през топлите месеци. Към езерото могат да бъдат видени и тези красиви скулптурни композиции, които са изработени в началото на 20 век в Франция. Това, което е изключително любопитно, е, че те представляват точни копия на фигури от градините в Версай, което никак не е случайно. Знаем, всъщност, цар Фердинанд показва и чрез тези детайли своя френски произход, а именно, бидейки пряк потомък на прочутия френски крал Луи 14, краля Слънце. Лилията е символ на френските крале и в този случай ние забелязваме като елемент, както в интериорен, така и в екстериорен план. Нещо повече, дори и част от чемширите, които са в френската градина, виждаме, че рисуват формата на флёр де лис. Този детайл също може да бъде забелязан дори и при сенниците на пейките, които са разположени тук. И пак да кажа, това е отново във връзка с френския произход на цар Фердинанд. Знаем, че той изключително много се е гордеел с френския си произход.
Всъщност това е алегорична композиция, която виждаме тук. Пак да кажа, че те са копия на фигури от градините във Версай. Символизира тук Нептун и виждаме тези херовимчета, но знаем, че голямата мъжка фигура във Франция символизира една от френските реки, река Гарона. Тук обаче символа е препратка към Нептун, бога на морето в античността. Френската градина се спуска към морския бряг и тя е терасовидно изградена и всъщност тя продължава в посока напред към морето. Тунелът е всъщност бил разположен там, където се е намирал манастирът Свети Димитър. Всъщност тук, преди да започне изграждането на дворецът, се е намирал един от манастирите край Варна. Това е бил манастирът Свети Димитър. И всъщност този манастир се превръща в първоначално мястото за настаняване на княза и княжеското семейство до построяването на дворцовата сграда, а в последствие манастира продължава да се използва. Той не е бил функциониращ към момента на освобождението на България. И там е имало един красив тунел. Всъщност това е една дървена пергола, която е била изградена и зацветена с преобладаващо увивни рози като растения, образуваща формата на тунел, отвеждащ към дворното пространство на манастира. И това е била, как да кажа, една красива част от някогашния манастир Свети Димитър. Намира се в южна посока от двореца, където ние се намираме. Българският княз Фердинанд е наследник на династията на Сакско-Бургота, както и на френските Бурбони. Като акцент, който да напомня, че той е наследник на френския крал Луи Филип, е докарал този фронтон от замъка Сен-Клу. Понастоящен фронтонът се намира в френската градина на Евксиноград. Останете с нас! Връщаме се след малко! Забележително е постигнатото единство в пропорциите на дворцовата сграда и околното пространство. Френската градина придава ненатръпчива, хармонична тържественост на пространството. Край езерото с водните лилии, от шемшир и цветя са пресъздадени и четири големи бурбонски лилии. Според хералдическата традиция, те трябва да символизират чистотата на владетелския произход, помисли и дела. Затова през средновековието лилията се превръща в символ и на Света Богородица. Любопитно е, че като наследник на Бурбоните,
Фердинанд едва ли е знаел, че старите българи още в първите години на своята държава също са почитали и използвали символа на лилията. Преди спускането към брега по централната алея, полегналият морски бог Нептун в обкръжението на амурчета придава завършеност на дворцовата тераса и подготвя посетителя за гледката на морската шир. Напред, всъщност през Пренската градина, върху тази стена на терасата, може да се види един забележителен архитектурен паметник. Това е всъщност фронтонът от френския дворец Сен-Клу. Всъщност един несъществуващ френски дворец към настоящия момент, който е бил изграден в покрайните на Париж, в този му великолепен вид през 17 век. По време на царуването на краля Слънце, Луи 14, това е бил дом на Филип, херцога на Орлеан, брат на Луи 14. И тук всъщност ние виждаме един от фронтоните, който е бил разположен по фасадата на този дворец, но този са успели да спасят. И тук да кажа кои, цар Фердинанд и неговата майка, княгиня Клементина, която знаем, тя е френска принцеса, тя е дъщеря на Луи Филип, последния френски крал. Цар Фердинанд, извеждайки родословието си от краля Слънце Луи 14 от една страна, трябва да споменем, че той всъщност е потомък и на Филип, херцога на Орлеан. Но причината за спасяването на един архитектурен елемент от дворецът Сен-Клу, който е бил предвиден за разрушаване в края на 19 век, знаем, че той е бил опожарен по време на Френско-Пруската война от 1870, след това се взема решението за неговото събаряне. Причината за спасяването е сантименталната стойност на двореца за княгинята, тъй като в този дворец години по-рано тя се венчава за своя съпруг, принц Август Сакско-Бургота, и това всъщност са успели да спасят от този великолепен паметник, който е съществувал във Франция. Трябва да кажа, че дворецът Сен-Клу има изключително висока историческа стойност, т.е. е имал висока историческа стойност, свързане с редица събития от френската история назад във времето. Който е по-любопитен, може да открие преплетени с историята на двореца Сен-Клу имената, освен на Филип херцога на Орлеан, но също така и на Луи 16, на кралица Мария Антуанета, на Наполеон Бонапарт, на император Наполеон III също така. И самото пренасене на този архитектурен елемент е било също едно интересно начинание, тъй като говорим за един доста голям архитектурен елемент. Той е бил разсечен на сегменти и е транспортиран от Париж до Варна с известният влак Ориент експрес. Практически в тимпана на фронтона ние забелязваме герба на орлеанските бурбони, френската корона. Ето в средата всъщност се вижда. Отгоре е разположена френската корона. Вляво върху щита виждаме едно барелефно изображение на слънчев диск с човешко лице. Това е символът на краля Слънце, на Луи 14. Виждаме една композиция, която представя триумфа на френското оръжие. Виждаме тук две фигури на малки деца с фанфари и лаврови венци на главите. Също така забелязваме и различни видове оръжия, които са изобразени върху композицията. И в този смисъл това е една триумфална сцена на победа. В България сме, разбира се, но с много френски символи в България на това конкретно място. Thank you.
Let others tell of storms and showers. I'll only count your sunny hours. Нека други да разказват за бури, проливни дъждове. Аз ще броя само твоите слънчеви часове. Това посвещение е написано на слънчевия часовник, подарен от кралица Виктория на Фердинанд в знак на признателност към България за спасяването на английски моряци, попаднали в буря във Варненския залив. Часовникът е бил поставен на така наречената тераса на слънчевия часовник, която се намира над пристана в Ексиноград, нос Суганлък. Вълните на залива все още нашепват безкрайните истории, които е видял брегът на Ексиноград. Като политическо средище той посреща гости от чужбина и от България до ден днешен. Времето вече на Фердинанд започва активното насищане с растителност на парка. Интересното е, че пристигат един кораб с палми, който обаче при първата зима палмите загиват и тогава се построява така наречената висока оранжерия, палмовата оранжерия, която пази палмите при все пак студеното време на Варна през зимата. Повтарям, с една пейзажна композиция, с която е характерен английската градина, английския парк. Много по-голяма площ заема, разбира се, английската градина. Създават едно хармонично решение. Имало и, разбира се, много интересни съоръжения. Имало едно царско кресло, което за жалост вече не е запазено, но стари архивни снимки показват, че там наистина Фердинанд се осамотявал и че той е наблюдавал далечината Варненския фар, пристанището на Варна, както и наблюдавал безкрайната водна шир. За парка продължават през годините неговото насищане с растителност, докарване на растителност от много европейски страни. Франция, Италия, Германия, от Северна Америка скоро ви пристига растителност, която е внасена. Има запазени документи, които показват, че в един период има опис на растителността, 320 вида. Вида, не говоря за брой, като брой те са стотици, хиляди, но като вида днес има около 220, които са поддържани, добре са се аклиматизирали. Трябва да кажем обаче, че освен тези майстори, за които споменах, големи имена в архитектурата, пейзажната архитектура, участие има и немски архитект Леерс. Изграждането на парка започва в края на 19 век, като тук са били привлечени на служба и известни европейски специалисти, ландшафтни архитекти. Интересно е, че преди да започне посадъчната работа е имало един проблем, с който е трябвало да се справят градинарите и ландшафтните архитекти, а именно това е била почвата, която е била неподходяща. И в този смисъл започва една усилена работа по доставянето на плодородна почва. Говорим наистина за тонове от лонгоза, които са били докарани до тук с волски каруци. Приблизително площ от около 550 декара е била застлана с тази плодородна почва.
и започва всъщност и същинската посадъчна работа. Но и още в края на 19 век е преценено, че част от тополюбивите видове няма да оцелеят на открито, което налага и работата по изграждането на оранжери, както за тополюбиви видове, така също и за разсъди. Ние се намираме практически в комплекса на оранжерите. Той включва няколко постройки от края на 19 и началото на 20 век. Има висока и ниска палмови оранжерии, холандска, френска и английска. А тук, на това пространство, също можем да забележим и някои стари дървета, които са от времето на изграждането на парка, целели до наши дни, запазени, като най-старото дърво е ето този кедър, до който се намираме в близост. Изчислено е, че е на възраст от около 150 години това дърво. 40 метра е висок, а до него отсреща виждаме и либоцедрус, който също е на повече от 100 години, вече вековно дърво. Споменахме в началото, княз Александър е привлечен в Екатериноград от хубавото бяло вино. Неговият наследник княз Фердинанд също е изтънчен ценител. По негово настояване и разпореждане е построена тази винарна. За първи управител е избран Янко Забунов, който завършил винарство в Австрия. Той обновява насажденията с нови сортове, както и въвежда модерни технологии в дестилирането и бутилирането. Следват плеяда от отдадени на винарството управители на винарната. По време на бялата емиграция от Русия, цар Борис успява да привлече в Евксиноград Леонид Лукиянов. Той е завършил висше образование по лозарство във Франция. Преди да намери пристан във Варна, е управлявал императорските лозя в Крим, където въвел производството на шампанско. Негови постижения са конякът Евксиняк и гроздовата евксиноградска ракия, които и до днес са ненадминати по вкус и качество. Лукиянов разширил лозовите масиви, но всички промени и обновления във винарната винаги са правени много внимателно, за да се запазят добрите традиции и оригиналните технологии. Винарската изба все още произвежда 6 вида бутиково бяло вино. През 1935 и 1937 година на международни изложби в Лайпциг и Брюксел евксиноградските вина печелят първи награди. От тогава избата е носител на 52 златни и 35 сребърни медала от международни форуми. Thank you.
Намираме се в големия приемен салон на двореца Евксиноград. Тази зала още се нарича често огледалната зала, заради големите монтирани огледала, които могат да бъдат забелязани. Всъщност обаче те са две на брой, а над камината може да се забележи стъкло. Това е направено не случайно. През стъклото може да бъде видяно огледало, разположено в съседния салон, което е разположено, гледайки огледалото в тази зала, и се постига една интересна илюзия, две огледала, които се отразяват взаимно, създавайки впечатлението за повече пространство в самия дворец. В тази зала също така има и два интересни часовника. Те са идентични. Може да се забележи, че техните махала изобразяват слънчев диск с човешко лице. Това е символа на краля Слънце, Луи 14, бележитият предшественик на цар Фердинанд. Мога да допълня, че голяма част от часовниците в двореца са френско производство, не всички, но повечето, и по някои от тях могат да бъдат забелязани френски символи, символи на краля Слънце. Да, може да се забележи, че часовниците работят. Това е музикалният салон на двореца Евксиноград. В този салон има изключително любопитни детайли. Първо могат да се посочат орнаментите при фронтоните над вратите, които изобразяват различни музикални инструменти. При внимателно вглеждане над камината ще се забележи също така и един старинен френски часовник, който отново представя като увенчаващ завършек символа на краля Слънце, Луи 14, а самият часовник е във формата на музикален инструмент, лира. Също така тук има старинни ценни картини, между които и платна на княгиня Мария Луиза, първата съпруга на цар Фердинанд, но също така може да се забележи един старинен роял, който е принадлежал на царица Елеонора, втората съпруга на цар Фердинанд. Знаем, че през 1908 година княз Фердинанд постъпва във втори брак за германска принцеса Елеонора фон Ройс, и тя във времето, което пребивава в България, е прекарвала и доста от времето си тук в двореца Евксиноград. Обичала е двореца Евксиноград царица Елеонора. За съжаление обаче трябва да споменем, че Евксиноград е и мястото, където царицата си отива от този свят. През септември 1917 година не е починала в дворцовата сграда, но на територията на резиденцията е имало нейна апартамент, постройка, в който тя е пребивавала, който тя е обитавала, и всъщност там тя завършва земния си път. След това тлените останки са пренесени и тя бива погребана в двора на Боянската църква край София. Thank you.
двореца Евксиноград има няколко стълбища, от които, разбира се, най-впечатляващото е голямото стълбище, където е съхранена великолепна решетка още от края на 19 век. Тя е произведена в Виена и на три места може да бъде забелязан, добавен български лъв с корона. В двореца са съхранени и старинни полилеи, като няколко от тях са дар от френската кралска фамилия Бурбон. По полилеите могат да бъдат забелязани добавени бурбонски лилии, а при някой и българската корона, като увенчаващ завършек на композицията. Както в музикалния салон, така и в останалите зали на двореца, човек може да забележи, че над ключалките на вратите, а също така и при дръжките на прозорците, е разположен монограм на цар Фердинанд, барелефно изображение на буква Ф на кирилица, корона и римска цифра 1. Фердинанд I. Първият етаж на двореца Евксиноград е приемен етаж, докато вторият етаж, това са спалните на царското семейство. Салоните на първият етаж имат различно предназначение, в това число има голям приемен салон, също така салон за аудиенции, работен кабинет на монарха, разположена е също така трапезария и салон за кафе. Може да направи впечатление на посетителите в двореца, че все пак на първия етаж е разположена и една спалня. Тя първоначално, когато е проектирана в края на 19 век, е била предвиждана като апартамент за монарха, в случай, че той желая да нощува на първият етаж, да има също така тази възможност. Но това, което знаем като данни, е, че всъщност този апартамент е използван през 20-те и 30-те години на миналия век, не от царя, а от принц Кирил, от втория син на цар Фердинанд и княгиня Мария Луиза. При вторият етаж са разположени основно спалните, спалнята на царя, спалнята на царицата, също така и има някои свитски спални, където част от придворните са прибивавали по време на престоите в двореца Евксиноград, но наред с спалните прави впечатление, че също така имаме и голям приемен кабинет на вторият етаж. Трапезарията на двореца Евксиноград е разположена на първият етаж, където около дълга маса са разположени старинни столове от края на 19 век, които във втората половина на 20 век биват претапицирани. В същата зала може да се види и красив старинен бюфет от края на 19 век, изработен от български майстори от Самоковската резбарска школа. А зад витрините на бюфета е и изящен порцеланов сервиз, правен е по поръчка на царица Йоанна, съпругата на цар Борис III, където могат да бъдат забелязани по чашите и чинините нейните инициали на латиница GS. Джованна ди Савоя, царица Йоанна, беше италианска принцеса по произход. Пристанът на Евксиноград е построен през 1906 година заедно с Варненското пристанище.
През 1928 година е бил поставен и фарът, светещи до днес с червена светлина. Тук е била базата на първата българска подводница. Подводник 18 защитава през Първата световна война брега от обстрела на руския флот. От тук, на последно плаване през 1916 година, излиза немската Унтерзееборд 45. Тук през лятото на 1922 година, с лодка тайно от Варна, за да не го види земеделската власт, идва банкерът Атанас Буров. Той моли цар Борис III да поведе преврат срещу премиера Александър Стамболийски. Монархът категорично отказва и го отпраща. Тук една година преди да го убият, югославският крал Александър слиза тайно от борда на крайцера Дубровник и води в Евксиноград тежки преговори с българския цар за Македония. На кея винаги е стоял готов за отплаване моторният катер Надежда. Младият цар Борис обичал да плава понякога и твърде рисково в Черно море. През 1903 година, пред очите на Фердинанд и половин дозина министри, край пристана потънал завинаги финансовият министър Антон Манушев, а министър-председателят дори и във водата влизал с охранител. Историите са безкрайни. До 1989 година в Евксиноград са почивали само представителите на държавното и партийно ръководство. През 2000-та година има ден на отворените врати. Бариерата на входа буквално е счупена от напиращи и желаящи да видят недостъпния за простосмъртните рай. Тогава настъпва часът и на археолозите да стигнат до морския бряг. И те са знаели, че има защо. Карел Шкорпил е първият археолог, който проучва Аяяни Калеси или Чаталташ Калеси през 1899 година. Чехът изчертава окомерна скица и прави два сондажа край портата и в северозападния край на крепостната стена. Шкорпил обозначава и мястото на пристанищната порта, като тогава крепостната стена е била на 7-8 метра от брега, който днес е засипан и отдалечен. Проучванията на археолога доктор Валентин Плетньов разкриват, че става дума за крепост, охраняваща северния край на Варненския залив. А укреплението е използвано и от османците до 16 век. Името на твърдината на гръцки е Кастрици, а на български Кастрич. Тя е споменавана в много западноевропейски военни атласи между 14 и 18 век. Най-вероятно първата крепост е била построена през 4 век, но след това изоставена след аварските и славянски нашествия около 8 век. През Второто българско царство тук отново кипи живот и активна търговия с Венеция, с Генуа и с Лука. Намерени са монети от България, Византия, от всички краища на Европа, включително от Англия. Кръстоносците на Владислав Ягело, които са разгромени в последствие, наричат крепостта Макрополис, т.е. големия град. Но внезапно по това време някъде крепостта е нападната и опожарена, както изоставена от своите обитатели. Но вековната история на Кастрици продължава и до ден днешен. Днес пленителната красота на действащата държавна резиденция Евксиноград е достъпна за туристи. Желаещите могат да се запишат за посещение през официалния сайт на комплекса. Дворецът и парка са уникални не само за България, но и за Балканите и Европа.
Аз мисля, че ако перифразираме една мисъл на големия български писател Иван Вазов, можем да кажем, че нашите дворци ни правят горди, че ние сме дали нещо на света. Дали сме твърде много, според мен, и можем да се гордеем с това, което е направено. Мисля, че не би трябвало да разрушаваме направеното, а да го оставим за поколението. Това е нашия флаг в световната европейската съкровищница. Сред неповторими природни и архитектурни красоти, на място богато на минало и настояще, гостоприемният Евксиноград ни предлага истории от античността до модерността. Като в приказките тук историите никога не свършват, а гостите се тръгват с очакването за щастлива развръзка.